Ако искате да гледате нещо интересно, останете с това видео, защото ще ви разкажа за нашето пътешествие из Европа. Тръгнахме от България с Дани и Милена, от Balkan Drive, нашия екип няма как. Първата наша спирка беше летището в София, където дойде Ирени от Сузи Ирени, всички мисля, че я знаете. Доста як екип се заформя за момента. Аз бях главно зад камерата, така че ще ме виждате по-рядко. Йо, мамен! Йо, мамен! Но ще ви разкажа за нашето пътешествие от моята гледна точка и ще ви запозная с различните проекти, които ние посетихме. Беше супер яко, останете. На летището всъщност отидохме да изчакаме нашите гости. Още 9 инфлуенсъра от 3 държави, от Полша, Нидерландия и Португалия, където по-късно и ние ще стигнем. Но сега първа спирка ни е Перник и всички трябва да отидем заедно към бусовете. Нямаше как да минем без баница, трябва да посрещнем нашите гости. Did you prepare it for your mother? No.